И здравейте хора! В днешното видео с моя приятел ще снимаме на играта Майнкрафт. Първо искам да се извиня, че 2 седмици нямаше видео, но просто така се стекоха обстоятелствата, че нямах време да го запиша. Обаче се надявам това видео да ви хареса. Също така линк за канала му, понеже и той има, ще оставя долу в описанието. Ходете се абонирайте и за неговия канал. Пожелавам ви приятно гледане и нека започваме. Тоше, ти искаш ли да кажеш нещо на хората? Ами, не, давай просто да почваме. Добре, хора, сега грабим малко дърво и започваме оцеляването. Ако на клипа изглежда малко, че ми лагва, това е защото използвам възможно най-тежките шейдери, които намерих. Не ме обвинявайте. Всъщност аз съм виновен, но се Аз за малко ще да забраня да предполагам, хора, че на вас повече ще ви хареса с шейдери, защото играта е по-красива. Няма да правим спидрън, ами това ще ни е като SMP света и ще го играем доста време, ще се развием. Пишете в коментарите, между другото, какво искате да постигнем в този свят. Със сигурност ще победим дракона, дали искате да бием уидъра, да вземем незарайт, каквото искате, само пишете в коментарите и стига да не умрем, ще го направим. Но хора, и да не умрем не е голям проблем, защото не сме на хардкор. Кога стигна до столне? Буквално аз той ще си крафтвам дърво. Опа. Еми, вече точно имам 20 камък. Браво, аз крафтинг тейбъл нямам пич. Ми е браво. Аз ще взема 30 камък и е така, да се правя на богат. И така. То и то. Опа, защо съм взел пържолка в това? Не знам защо си взел пържола. Тук в дън земите мятам дървената кирка, най-юзлес кирката. И тук хора, сега ще си направя още малко пръчки. Ще ми трябва ей така, за да си направим кирка, брадва, лопата, меч и за 2 печки. Ако се чуете защо си правя 2 печки, това е за да може едната печка да си я направя смолкър и храната да ми я пече по-бързо и то ще вече намерих желязо. Браво, аз още копам камък. Сега хора ще вземем още малко дърво за смолкъра. За този епизод мисля евентуално да вземем малко айрън и да си направим къщи, нали, в началото най-базовите неща. Следващия епизод, ако се развием добре в този, или ще вземем диаманти, или евентуално ще отидем в Ендер. Видях крава, ще убия кравата. Мразя крави. И не трябва да живее. 2-3 епизода хора, евентуално ще победим и дракона. Така че само абонирайте се за канала, гоним 20 абонати, почти сме ги стигнали, така че когато качим клипа се надявам да е възможно най-скоро. Днес, когато снимам видеото хора, между другото, това е много ненужна информация, но когато снимам видеото в момента е неделя вечерта, аз се надявам до сряда да го обработя, да го кача и всичките там тези неща. И сега предлагам да вземем малко храна и да ходим в пещерите. Нещо няма да е лошо. Тук имам черна вълна, която ще изхвърля във водата, просто защото ми трябва. Да не си помислите нещо. Тя овца. Си овца. Няма да е лошо. Хора, става вечер, така че мисля да намеря още една овца. И... О! Чакай, това село ли е там? Нямам Optifine да зумна. Не, май не е нещо свети. То ще малко става вечер. Да, малко ме е страх, като не сме един до два. Добре, как може да съм включила едно блокче и половина и ми наби деймидж? Не знам. Чакай. Хора, като отида там, просто ще се заграда под земята и ще ви скипна докато стане ден.
Идвам! Чакай ме! И хора, ще ви скипна до когато стане ден. И хора, вече стана ден. Продължаваме с нашето оцеляване. Тук Аз си това защо правя го направих, не тук. знам. Вижте хора там колко интересна планина има. Но тук, понеже сме в пустиня, поради някаква причина няма храна. Там има костенурки, но те съм почти сигурен, че храна не дават. Така че... Хора, в тази планина съм почти сигурен... Да, има въглища там. Ще отида там за малко въглища и там и тук има овце. Зомби. Зомби, арем бе, брат. Боже. Да, ти... Аз съм много по-бавен от теб. Тук има овце, ще дам хора, ще пускате клип как спидрън играта. Може да дам 2 мада. Ела, ги ми. Чакай, не ми зарежда чанкове. Скелет, майната ти. Убил. Ти годен. Така. Да, хора, отивам да взема въглища, защото как мога да ви умирам от глад. Тези гъби дори няма да ги взема, защото не знам. Просто мога да се правя купички, пак после супа и да. Знаете, играли Майнкрафт, знаете, че усъдно. Пишете между другото на какво да снимам следващия път, като най-много хора мисля, че ще искат на, не знам, Roblox или на Fortnite може. Или предлагайте някоя друга игра, като например Euro Truck Simulator 2, Among Us, RVD, някакви такива интересни игри. И Да видим както казвате, ще снимаме на тях. Тук хора ще изкупя малко пържоли, за да мога да ям. Значи, точно сега ще кажа на тебе и на хората какъв е плана ми за този епизод. Значи, аз мисля сега първо да съберем малко храна и да ходим в пещерите да копаем, като си вземем желязо. Мисля да ходим да си строим къщи или да намерим село. Окей. Между другото, нали може да си изпъка малко храна, защото Да. скочих дърво 2 блока, пичи ми наби някакъв колдеймич, не знам защо. Аз имам още 2 такива пържоли да взема. И още 7 такива. Ще дървата ми стигнат. Така, аз през това време... Хора, ако има някой от вас, които случайно никога не са играли Майнкрафт и се чудят защо просто нямам храната сурова, спокойно, не сте тъпи. И аз бях така, като бях по-малък. Ами не ям сурова, просто защото ми дава по-малко бутчета. И е useless. И е спокойно. И аз като малък се чудех защо всички си пекат храната. Изглеждаше ми много тъпо, но да. Предполагам, всеки ще знае де, то вие сте умни. Все пак. За тези 3 човека от вас, които няма да знаят, казвам. Аре, идвай, то ще да купаем, вече имаме достатъчно храна. Ами аз нямам храна, но както да. Аз имам някаква матяна изпечена, но тук ми. Аз се опитвах по този паркур да се кача. Отчаиваме се вече, снимаме от доста време, но ще снимаме още малко. Няма как да оставим нещата до толкова да са развити. Ние нищо не сме намерили буквално. И хора, сега ще... Като едни истински мързелисти хора, сега ще потърсим пещера, защото никой не обича да копае. Аз като по-малък... Почти се самоубих. Аз като по-малък хора винаги копах и вече съм отчаян от това нещо. Буквално като бях на 7 си направих един сервер и си изкопах живота си, изкопах 3 часа копах и намерих 3 айрон. Така че не си го причинявайте, намерете пещера най-добре. Но в този сервер тук аз не виждам пещери около нас. Затова хора малко ще потърсим и се надяваме да намерим. Съм пич.
Спокойно, аз Дай, тук знаеш да си хора. телефона. Какво има там долу? Я скивай и ми кажи. Еми, просто пещера. Водна Ама водна пещера и аз пещера. помислих, че ще умра. И не мога да излезна, проблем. Хора, пак намерихме водна пещера. Явно този сит е пълен с водни пещери, не знам. Не знам хора какво да кажа. Ага, да, аз нямам къде да катера. Имам едно дърче, го използвам. Хора, Опа. пак стана вечер. То ще ти вълна. Имаш ли да си направиш легло? Да спинкаме. Не, Кажи ми, че имаш една вълна, моля ти се. не. Добре, хора, ще направим един стар трик. Понеже аз имам легло, това можехме да го направим миналия път, вместо да ви скипвам цялата вечер, но тъпи сме. Аз ще легна ти лефни от сървъра и влезни, когато стане денари. Да, че... Това е трик за бедните като нас, които не открият едно животно, то ще идва и в Стана ли сървъра. да? Да, идва. Значи аз имам да после тракът на тази част и аз. Хора, Емералд. тук намерихме емералд. Ох, как тях да се самоубия за момент. Обаче... О, там има още един емералд. Хора, намираме емералди, но не и пещери. Каква е тая гавра с нас? Каква е тази гавра, пич? Всеки път съм ятам от някъде хора, от два блока и... отново водна пещера. Добре, Тоше, аз ще ти предложа една идея. Хора, сега, понеже нищо не намираме, ще си направим този епизод къщи. И вече другия клип ще търсим всякакви руди, защото ми писна само от водни пещери. Събирам си дърво като пълния пич и ще си строим къщи. Чакай, че тук съм метна долу. Чилно, ако съм метна Просто долу... хора, не мога, вече снимам от 16 минути. Накрая на видеото, след като си построим къщите, ако остане време, ще потърсим още малко. Обаче, нека първо направим главните, важните части. Като, например, това да си построим къща ще е много важно за оцеляването, защото това заседна там горе бе дървото, бе, брат. Добре, както е. Свиня, колко свиня? Ох, тя даде една първа. То това дърво е юслес, сега ще си го направя на планкове. Аз взех, сериозно ли хора, взех от най-юслес дървото? Моите хора, щупи ми се брадвата и вече имам стаки 17 олклога. Така че това мисля, че ми стига. Набързо ще си направя една нова брадвичка и ще събирам камък. Да, няма да продължаваме хора с къщата, ще събирам камък. Каблстон ще събера още около стаки нещо. А ти откъде виждаш колко е пробилитето? Не помня, бях си го направил по някакъв начин. То се прави да е ясно, що не го виждам. На стария ми лаптоп го виждам. Добре, хора, аз събрах камък и сега най-трудната част да намеря къде да си я построя, защото тая гора ние разказахме играта в буквалния смисъл, така че няма да стане. До нас има някакво рандом островче и просто ще ви скипна до момента, в който... хора, айранче. Сериозно ли сега намерих айран, бе, брат? Аз съм... Добре, хора, както и да е. Просто нямам думи за тази игра, разбирате ли? И то е доста айран тук, между другото. И там от среща също видях айран, хора. Той епизод, за сега, хора, добре се развива. И къде беше айран, на който видях, между другото? Мен чънковете са ми прекалено малко.
Кое? Имам 3 букета храна. Ченковете. Хора, събрахме айрън, вече имам 15 айрън. И ще потърся място, където да си построя къщата. Тук има Аз тикви, имам... което значи, че тук може да има село. Но в тези рандом планинички съм сигурен, че едно село няма да има. Тук тази пещера може и да става за нещо. Еми хора, просто ще ви скипна до момента, в който намеря такова планина или хубаво място за къщата. И ще се видим тогава. Хора, разхождаме се от буквално 20 минути. И тук има някакъв скелет. Не намираме абсолютно нищо. Буквално нищо няма. Тук намерихме гора и... че... Намерихме село! Yes! Село! Най-накрая село! Хора, ако знаете колко време се лутахме за това село. Сигурно половин час се лутахме. Абе, дай ми да мина бе, вилиджър. Тук в това село дали има нещо интересно? Намерих 7 айрон и айрон пикек. Give me нещо добре. Хора, тук ще им... Всъщност, дали има тайран голем? Знаеш какво, то ще лягай да спиш, лягай да спиш. Аре, лягай, бе, брат. Така. Така. Готов ли си да трепиш дебелия? Окей, ами ако искаш го трепи, мен ме остави да се занимавам с дебелия. Намерих от това розовите баями. Дебел? Лас. Хора, сега ще набием дебелия, ела. Аре, ела, дебел. Ела, мазнина, господин Мазен. Хора, не мога да седа. Три айрон даде ми колкото толкова. С тия 3 айрон хора ще се направя на богат, ще си направя кофа. Да има. Що баш кофа ми не знам, що ама кофа. Така. Сега хора от този кладенец ще откраднем малко вода. И не ми кай, че се стъкнах в кладенеца, не съм имам дърт. Така, защо плейсвам торчовете? И аз. Ай сега тук хора до това село мисля да си построя къщичка, защото абсурдно да използвам тези гадните къщи на вилиджерите, смисъл. Бла. Ти къде ще стоиш? Хора, дали това не е генгста място за къща? Не, кажете ми. Не е ли това да бест? Не, и аз така мисля. Затова ще намерим друго. Хора, проблема на това село е, че не е никак равно, брат. Аз къщата трябва да си я построя сигурно на 3 км от селото. Как бърват? Хора, тук е добро място, обаче трябва да се подравни терена. Задължително. Еми. Добре, хора, ще проверим да я построим малко по-далеч от селото. Тук има равин. Вау! Ето къде ще копаем, хора, в следващия епизод, ако разбира се искате такъв. Но сега нека преминем към важната част, а именно къщите. Ще я направя с моето от тази страна на равина. Решил съм се. Тук ще бъде. Там горе. Ще си направим хора къщите и епизода ще свърши до тук. Една до друга ще са къщите, нали? На мен ми стана 30 минути, да съм малко по-раздалечени. Мисъл да не са гъс до гъс. Аз съм, но не. Аз съм тук на този... Хора, ето тук ще си построя къщата. Решен съм. Правя го. Това не е добра идея. Аз съм тук. И ще си заравна малко.
Супер. Хора, сега ще полутнем Golden Sword, Flint. Тия неща не ми трябват. Защото там има гол, трябва да взимай. Там мисля, хора, че беше къщата ми. Просто върви към той моето и ще видиш. Да, И къщата. Аз си взех и гол. Твоята къща добре ти се получава, малко по-голяма е. Да не е малко. На теб ли ти звънат? Да. Хора, извинявам се за шума, ако го чувате. Дано не го чувате, защото не е приятен. На мен ми звънят два пъти. Един, деца вика Хора, половината надявам се, видео. това не е предсакало видеото. Спокойно, на мен ми звъняха на два пъти. Знаете ли какво, хора? Аз много държа на тази секция. И просто ще ви скипна видеото, докато намеря материалите за секция и се върна пред къщата ми. Айде, чао. Хора, намерих най-накрая секция. Ето я и къщата ми. Извървях си живота, докато я намеря и сега осъзнах, че ми трябва още едно червено цвете, но там го има. Всъщност, за какво ми е червено цвете? Аз ще ползвам, знаете ли какво ще ползвам? Друго нещо ще ползвам. Але те шейдери, това слънце е прекалено яко и прекалено блести, когато погледнеш право към него. Не, хора, мързима чак до там да ходя, просто ще се сложа, но най-нормално цветенце. Разбирате ли? Разбирате, ма вие сте умни, разбирате на 100%. Кое да взема? Синьото и червеното взема. Червеното е. Да, бе, брат, червеното е win-win. Що е червеното е win-win? Не знам, май е win-win. Така, слагаме тук. Слагаме си цветето тук. Защо взех още едно? За да си направя боя. Да си боядисам и леглото. Слагам го тук. Хора, наспах се. Ето тук сега последно ще направим някои детайли. Така. Моето видео ще бъде няколко дни, аз съм сигурен. Тук ще сложим. Тук ще сложим. И тук ще сложим един фаер. Не. Ти се базукаш. Фаер ще го турим и тук. Хора, това ще е от мен. Казвам ви бай-бай. Вече играем от страшно много време. Това е финалният резултат от моята къщичка. Стана брутално яка. Това беше всичко от мен. Ай, чао!